Здравейте, Майнкрафтъри! Това е следващия епизод от сървъра. В миналия епизод стана отвратителен фейл. Чакайте секунда. Чакайте сега. Да напишем Добре, как ще да? Трябва сега да отида за дърво, защото нямам никакво. Shit. Да. Значи, в момента навънка вали много яко, реално. И намерих пещера, дървото може да почака. Чакайте да си подреда малко нещата. Къде ме цепиш, бе? Чакайте се малко да си почина, че нямам сърца. И в този епизод намерих лава. Така. Айрон, но този айрон е в лава 100%. Не. Искам лавата, така да мине. Така. И да покупаем малко. Намерих кол. Да го изкопая. Чувам скелет и паяк. И отдавна не съм качвала клипове. Вчера май не качих. Вчера май качих. Днеска не съм качвала. Сега ще кача. Вчера май не качих, бе, не знам. Май не качих по моята памет. Не съм играла много време в този сървър. И да... Уоу, айрон до кол. Чувам някакъв доста дразнещ паяк. И намерих много айрон и кол. Много е близо, ма... Какво ли се занимавам? Така. Тая лава има много странен шум, звук. Така. Сега. Как така и тук в Майнкрафт вали, навънка вали. Вали, всичко вали. Пещерата свърши. What the fuck? Долу какво има? Айрон. What? Oh yeah.
Съжалявам, ако чувате тези звуци и ако аз не се чувам както трябва. Просто тъпите светкавици и гръмотевици. Те са гръмотевици, да не са светкавици. И вече трябва да се направи един айрон меч, че ме изнервя. И така, Survival днеска може би ще видим дали ще има крипър. Крипърчо. Ела. Грими. Добре. Няма да грими явно. Не ме оцели бе. Про съм. Тук, добре. Минах. Така. Сега да видим нагоре какво има. Кол не ми трябва. Ох, много скучна пещера. Така. Айрон. Той епизод стана някакъв много тъп. В смисъл, не знам. Сега толкова не знам да го обирам. Взема да го обира за всеки случай. Трябваше да си направя неща. Ама... Колко е едно? 21. Оф, ай стига толкова. Може да има просто. Ти има много неща други за копаене. И да, този епизод е скучен, бла бла бла. Гледайте как си купа в една пещера. Как взимам тъпи руди. Не съм намерила още диаманти. А това е петия ми епизод и е някакво тъпо, че не съм намерила диаманти за толкова много време. А само желязо и кол и някакви тъпи други руди. Да. Може и два епизода да има на сервер, да ви се ремарширам, че не съм... Фък, изчакайте малко. Окей, хора, това беше епизода, ще снимам утре друг и това е от мен, чао!